Матео Христов, автор на книгата Легендите на Елдърби. Здравейте, господин Христов! Как се зароди идеята за книгата Легендите на Елдърби? По доста невпечатляващ начин. Започна, защото тренирах и обикновено тренирам по 1-2 часа на ден и се сетих просто колко малко време имам, където мога да съм откъснат от външния свят. И реших, че просто ми скочи тази идея. Искам нещо да консумирам, тип медия, което да ми дава някакво спокойствие. И горе-долу по такъв начин изкочи идеята. Разкажете ни накратко за главните сюжети и теми в книгата. Главните теми мисля, че са приятелството и амбицията и специфично начина, по който амбицията може да бъде и добра и лоша, зависимост до къде води. Относно приятелството, защото двата героя са добри приятели и двамата представляват тези теми. Сюжета е прост, в смисъл буквално е двама приятели, които идват на приключения заедно. Какво ви вдъхнови да напишете книга, свързана с приключенската фантастика? Винаги съм бил фен на този жанр, винаги съм харесвал, винаги съм имал любов към това, но и Подземия и дракони също много помогна. Ролевата игра, която играя с моите приятели всяка неделя от продължение на 8 години вече. Тя ми даде едно такова удоволствие да приключенстваш, особено с приятели, да създаваш комични моменти. Като цяло, да. И разбира се, имаше и други медии, Конан Варварина, Уилоу, участие между Звездни войни, книги като Възстание на пръстените, Тери Пратчет и Discworld, Хари Потър и Вещера, разбира се, на Сапковски. И тези неща много помогнаха просто да изградят едно желание да приключенствам. И като мисля книга, мисля как да я направя фентази, как да направя този жанр. Колко време ви отне създаването на книгата? Горе около 4 години, но не бяха изпълнени винаги с писане. Имаше си моменти, така трябваше да спирам, да правя паузи и да продължавам след това. Така че да, 4 години. Какъв беше най-трудният момент по време на писането на книгата? Главно имаше доста трудни моменти. Все пак са 4 години живот на човек. От професионални до свързани с връзка. И тези неща ме караха много да спирам за около 6-7 месеца, после някой за година и се връщам и пиша по-малко и така. Кой герой се появи пръв в главата ви и защо? Двата героя се появиха по едно и също време, главно защото мисля, че от началото, от зародиша на историята бяха двамата приятели, които имат разлики помежду си и се опитват да постигнат мечтите си заедно. Има ли герой в историята, който се базира на реални хора или дори на самият вас? Мисля, че и двамата са някаква част от мене. Базирал съм ги на някакви аспекти на моята личност. Не мисля, че в литературата, както и в други видове сценарии, мюзикали дори, когато създаваш герой, всеки герой, който ти си създал, носи някаква част от теб, защото ти ги правиш реалност. И това означава, че всеки герой е някакъв аспект от моята психика. Така че... Писането ви е доста интересно. Как структурирате този процес? Имате ли определен план или се оставяте на вдъхновението да ви води? Главно вдъхновение, но винаги в повечето случаи имам първите няколко глави, като ги напиша, след това почвам да мисля малко по-сериозно върху какъв ми е плана, на къде отивам и каква ми е целта. Така че бих казал, може би 80% от времето е вдъхновение, останалите 20% са може би планиране и мислене как точно да станат нещата. Когато пишете ръкописно на компютър или използвате друг метод? Главно компютър. Аз съм генерация, която ползват клавиатури. Ползвам тетрадки много за планове, за хронология на действия. Обаче компютъра много помага с факта, че мога винаги да отворя допълнителна страница, където мога да гледам информация свързана с фолклор, с неща, от които взимам и черпя идеи. Вече споменахте няколко, но кои автори или книги са ви повлияли най-силно? Бих казал на първо място е Толкин и Властелин на пръстените. Не мисля, че има автор, който да е по-важен в този жанр от него. Откакто съм
чел книгите, откакто съм гледал и филмите, съм възхитен от дълбочината на неговия свят и колко много те впива в него и мисля, че това е най-важното нещо на фентези жанра, начинът по който те впива в свят, който е напълно измислен, изпълнен с един вид глупости, нали, обаче как си вярваш в него, въпреки че е толкова ненормален този свят. Така че Толкин, бих казал, разбира се, Сапковски и Вещера, тъй като обожавам Гералт от Ривия, главния герой там. Хари Потър, тъй като аз съм от генерация, която израсна с книгите и с филмите на Хари Потър. И бих казал участи, нали, малко такива по-класически романи, като 1984 и може би човека, който намирам за мой събрат в писането, който е Тери Пратчет и неговата поредица Discworld, както и участи комиксите на Нил Гайман. Тези неща бих казал са ми вдъхновени, защото ги харесвам, ги чета. И други комикси, разбира се, свързани с различни супергерои неща. Всичко е някакъв ми дава някакво вдъхновение. Нищо чудно, че след това, което споменахте сега, името на книгата е толкова интересно. Как решихте именно действието да се извършва в Елдърби и как създадохте света, в който се развива действието? Като цяло името Елдърби е доста, нали, западно име, доста великобританско, американско такова име. Главно защото отново аз съм българин, който през целия си живот е нямал как да консумира българско фентези, затова отива към западно фентези, разбира се, имената, локациите, драконите, имена на дракони, имена на змеове и какво ли още не, винаги идват от латиница, от латински корени. За света не бих казал, че моят свят е нещо наистина уникално. Мисля, че моят свят е една като детска площадка, където хората могат да влязат набързо, веднага да разпознаят главните неща, които се случват, няма се чувстват в непознати земи толкова много, но мисля, че хумора на света, който се опитвах да вградя, както и участие и сериозността, са главните аспекти на моя свят. Поне така се надявам.